140 години след една от най-големите победи в своята история, вчера България чества освобождението. Същото име носи и националният конкурс за детски рисунки, най-добрите от които за 20 път бяха представени в панорамата Плевенска епопея. А освен с детската фантазия, днешното ни предаване започва с поредния кратък разказ за някои от българските символи. Храм-паметникът Свети Александър Невски в София е една от най-големите катедрали в света и втората най-голяма на Балканите. Може да събере над 5000 души. Смята се, че находките от Варненското злато са най-старото технологично обработено злато в Европа и в света. Мартеницата е друга отличителна черта за нас, българите. Легендите за произхода на българската мартеница са няколко. Всички обаче са свързани с прабългарите и с основателя на българската държава хан Аспарух. Мартеницата е символ на здраве, дълголетие и плодородие. Баба Марта се празнува само в България. На този ден дори Google е изписан в бяло и червено. Мартеницата е част от нематериалното културно наследство на ЮНЕСКО. Гордост за българите е кабагайдата, по-голяма и с по-нисък звук от тази на други страни в Югоизточна Европа. Прави се от кожа на коза или овца. През май 2012 година 333 български гайдари свириха 9-минутна смесица от български народни песни и поставиха световен рекорд за изпълнение на гайда. Историческият град Несебър, често наричан Перлата на Черно море, датира още от древността, когато е бил тракийско селище. Тогава носил името Месамбрия и е бил населяван от гърци, римляни, византийци и българи. Днес един от най-древните градове в Европа е признат от ЮНЕСКО като част от световното културно наследство.